Всяка година на 3 март се случва едно и също нещо. Хиляди българи се изкачват на връх Шипка, за да отбележат националния празник. И това е страхотно. Обаче, редом до българския трибагреник се веят и едни други знамена. Знамена, които, да си го кажем направо, предизвикват сериозни, ама наистина сериозни дебати. Хайде да разгледаме този феномен. И ето го. Това е големия въпрос, нали? Защо на един български национален празник се веят съвременни руски знамена? Точно това присъствие на модерния руски флаг на Шипка превръща празника в арена за разборещени спорове. Но как се стига до тук? Работата е там, че за страшно много българи тези знамена просто превръщат честването в място на политическо разделение. Един празник, който по идея трябва да ни обединява, всъщност се оказва сцена на напрежение между различни групи в обществото. Добре, хайде да се гмърнем малко по-надълбоко. Защото се оказва, че в самата основа на целия този спор стои една, бих казал, ключова историческа неточност. Възможно ли е знамената, които всички виждаме, всъщност да не са това, което си мислим? Ето тук вече нещата стават кристално ясни. Отляво е знамето, което най-често се развява на Шипка. Да, това е флага на днешна Русия. Обаче погледнете отдясно. Това е флагът, който е бил официален за Руската империя по време на самата освободителна война. Разликата се вижда с просто око, нали? Те са напълно различни. И ето го истинското, реалното историческо знаме. Това е въпросният черно-жълто-бял трибагреник, официалният символ на държавата, която е изпратила войските си тук на Балканите. Нещо съвсем различно, нали? И честно казано, доста непознато за повечето от нас. И тук е ключа от бараката, както се казва. Този имперски флаг е бил официалният символ точно в онзи период, за който говорим. А съвременният, познатия ни бяло-синьо-червен флаг, той се налага чак след 1883 година. Тоест, години след края на войната. Факт. И това съвсем логично ни води до следващия въпрос. Щом историческата истина е такава, защо тогава на Шипка се вее съвременният флаг? Причините, както ще видим сега, са доста по-сложни. И те са по-скоро социални и политически, отколкото чисто исторически. Оказва се, че има три основни причини за тази, да я наречем, грешка. Първо, чисто и просто липса на познания. Повечето хора просто не знаят как е изглеждал истинския флаг. Второ, едно такова историческо смесване. Прави се автоматична връзка между Руската империя от едно време и съвременна Русия днес. И трето, и това е може би най-важното, за някои хора това е напълно съзнателен политически акт. Израз на подкрепа към днешната руска държава, а не толкова почит към самата история. Добре, до тук говорихме какво не е било. Сега обаче нека видим кои всъщност са символите, които имат реална, пряка, неоспорима връзка с освободителната война. И те са точно два. И ето ги. Тук ги виждаме двата автентични символа един до друг. Отляво – официалният държавен флаг на Руската империя, а отдясно – Самарското знаме, една светиня, която е пряко, ама директно свързана с българското опълчение. И трябва да се спрем специално на Самарското знаме, защото то е нещо много повече от флаг. Това е истинска реликва. Подарено е от жителите на град Самара специално за българските опълченци. Било е защитавано с цената на толкова много животи, особено в онези страшни боеве при Стара Загора. Днес той е един от най-ценните символи на българската воинска слава. Защо? Защото е пряко свързано с българското участие във войната. Това е нашият символ. И така, след като разнищихме проблема, идва и въпроса. А сега на къде? Източникът, на който се базира този анализ, предлага и един възможен път напред. Идеята е да се намери начин честването да стане по-обединяващо и, което е най-важно, исторически по-коректно. А ето и един факт, който често, ама много често се забравя или просто се пропуска. Руската имперска армия не е била съставена само и единствено от руснаци. Тя е била една огромна, многонационална сила. В нея са служили представители на десетки народи от цялата империя. Само погледнете този списък. Да, има руснаци, разбира се, но редом с тях са се сражавали украинци, белоруси, финландци, румънци, които, да не забравяме, изиграват абсолютно ключова роля при Плевен. И още, и още. Тази широка, пъстра картина е много по-различна от онзи опростен разказ за една единствена нация-освободителка. И точно тук се крие брилянтната идея на този анализ.
Вместо да се фокусираме върху един съвременен, спорен политически символ, защо просто не почетем всички народи, които са допринесли за нашата свобода? Това би било едновременно и исторически вярно, и, което е важно днес, политически неутрално. И какви биха били ползите от такъв подход? Първо, празника ще стане исторически по-уверен, по-точен. Второ, ще се намали драстично политическото напрежение, просто защото никой няма да може да си присвои празника. Трето, ще се подчертае, че свободата ни е едно общо колективно дело. И може би най-важното, ще образова. Ще замени митовете с факти. Ще завършим с този цитат, който обобщава всичко перфектно. В крайна сметка, въпросът не е дали да празнуваме. Разбира се, че ще празнуваме. Въпросът е как го правим. Дали избираме да почитаме сложната, истинската историческа памет, или пък използваме миналото като инструмент в съвременните политически битки. Това е избор. И този избор определя не само как гледаме на историята си, но и как градим бъдещето си.